Препратиха ни към Виена. Препратиха ни към Виена. Случайна е връзката, но всъщност много добре. Всъщност Мартин и Константин Кучев много добре подгряха следващия разговор. Замислях се какво ли би си казал днес Елиас Канети, чувайки и виждайки това говорене и римуване на улицата. Човека, който винаги, спомняйки си за Русе, си спомня тъкмо хаоса и разкоша на многоезичния град, по чието улици той чува поне 7-8 различни езика. Нещо, което много ще му повлияе напред в неговата работа и в неговото творчество. С професор Пенка Ангелова ще си говорим за Елиас Канети, председателката на Международното дружество Елиас Канети. Здравейте, добре дошли и добре заварили всъщност. И добре дошли, това исках и аз да кажа също. Защото този път вие сте при нас, с в нашата библиотека. Да, с най-голямо удоволствие е така. Наистина, да си кажем няколко думи за това. Изключителното въздействие върху съзнанието и върху творчеството на Елиас Канети, тъкмо на тази мултикултурна и мултиезикова среда в Русе. По принцип, родното място и детските години винаги се отразяват върху човека и върху изграждането на личността. И мисля, че Елиас Канети е имал късмета да се роди в Русе. И Русе има късмета, че този нобелист пък се е родил тук в този град, за да може да опише така цветущо, така красиво, като казвам красиво, наистина с всичките приятни и неприятни страховити преживявания, които едно дете може да има в детството си. И интересното е и на това и канетеведите са обърнали внимание, доколко тези основни преживявания в Русия, някои ги броят, че са 7, други казват 13, а могат да се изброят и малко повече основни преживявания, които след това в другите градове се надграждат. Преживяването на огъня, преживяването на водата, горещата вода, опарването и така нататък. Убийството, двор. Всички тези неща след това и масата на циганите, както пише той, нали сега казваме роми, но той си ги описва като цигани. Масата на циганите, от които се страхува, но които също така много го привличат. Всички тези преживявания след това се надграждат, или той поне успява да ни убеди как те се надграждат в различните градове. И той от родното си място, Русе, успява да пренесе и да надгради тези преживявания в Виена, в Цюрих, в Лондон, и така, в Франкфурт и така нататък. За да стане европейския писател пар екселанс, роден в Русчук. Всъщност, както той надгражда тези си преживявания, така и дейността на дружеството може да се каже, че надгражда тази все така буквална граничност на град Русе с граничността в този по-абстрактен и най-хубаво културен смисъл. Там, където граничността е само от полза. Да, гранични ситуации и гранични градове могат да се превърнат в центрове. И наистина в този случай ние сме Международно дружество Елиас Канети, сме наистина един център за интеркултурно, интердисциплинарни изследвания. И не само изследвания, но също и събития, които организираме. Така е случаят с литературния фестивал, такъв е случая с изследванията, изданията, които правиме, такъв е случай и с издателството. Понеже ние много обичаме да идваме в Русе, замислих си, че следващото издание на библиотеката с огромно удоволствие можем да направим тук есента, когато е тазгодишното издание на Международния литературен фестивал. Много хубаво. Самопоканихме се веднага, но да кажем какво предстои, но пък да кажем и за последното издание на фестивала, което е най-близко в спомените на участниците. Посветено под надслов "Стената", съвсем логично миналата година. Всяко издание, вече това са 12 изминали издания и сега сме пред 13-то на литературния фестивал. Всяко издание си има своята
тема, своето лого. И предпоследният фестивал беше, например, Паралелни светове. Дъхът на Европа, преди това Паралелни светове, сега последната беше Стената. Естествено, не само Стената, Завол също беше в заглавието на фестивала. 30 години от падането на Берлинската стена и 40 години от излизането на Стената на Пинк Флойд, албума на Пинк Флойд. Едно преживяване за няколко поколения. Не само моето поколение, не само... мисля, че поне 4-5 поколения влизат в тези преживявания. Но и Стената наистина като символ на промените в Европа въобще. Защото ние просто не бива да забравяме, че сме част от Европа. И всичко, което става при нас, по някакъв начин става паралелно, може по малко по-различен начин, но и на други места. Нещата са като както реката Дунав носи със себе си разни наноси, по същия начин и времето е едно за всички нас. Това, че много хора от много наши съвременници не искат да живеят в това време, това е друг въпрос, но това е вече въпроса едновременност на неедновременното. Важно е какви са стратегиите на бягство от времето, защото едните са креативни, а другите деструктивни. Просто срещам много хора от 19 век по улиците. Като ценности или като вкусове? Това може да не е ценност, всъщност. А дали може все пак, не знае кога решавате темите за литературния фестивал, като посока на къде вървите за изданието му през 2020 година? Вече имаме тема и това са възможни светове. Доста философска е, не съвсем известна, или известна, достатъчно известна, но все пак не е съвсем популярна темата в България, но има един философ германски Лайбниц, който казва, че живеем в най-добри от всички възможни светове. Естествено, че няма нужда да се съгласяваме с него, но че непрекъснато търсиме да живееме в някакви нови възможни светове и че всъщност реалният свят е единствено победа на реалността над възможностите или победа на... Да, това, че е успял да се наложи победа на властта. Да, тъй като не по-малко любопитни са невъзможните светове и причините за това те да не бъдат възможни. Но биха могли и да бъдат възможни. Аз замислих, че всъщност май живеем по-скоро в пародията на Лайбниц, Волтеровата пародия на Лайбниц. Всички сме едни отчаяни оптимисти, кандидовци, тук с едни любими Кунигунди до нас. Тъй, че ще имаме възможност доста да разсъждаваме и да поканим автори, които да представят своите книги, филми. Между другото ще има също и гостите до някъде вече са известни. Ще има гости, които да покажат и филм, психоанализ, филмов психоанализ и да представим книгата, излязла на български язик също. Надявам се да няма стени пред организацията на фестивала, защото виждаме, че един много голям фестивал тази година ще си отиде, ще слезе от сцената. Ако можем от сега да помагаме, ако има проблеми. Стени винаги е имало и сме се опитвали с главата през стената да се минава. Това нещо дословно ми е познато от собствената ми биография, тъй че точно дупки в стени напред. За всички наши зрители, които виждат, че на сцената в първо действие имаше пушка и очакват тя да гръмне, нека да кажем няколко думи за тези изданията, книги които всъщност... и за библиотеката. Да, седалището на Международно дружество Елия Сканети е австрийска библиотека и това е и по-централно място за нея не можеше да се намери, така че тя е на най-централното място в доходно здание, това, което се вижда тук и на фона на картината.
И от 2005 година, това е седалището на дружеството и на издателството, и мога с удоволствие да кажа, че издателството е ориентирано и е в тясна връзка с две други прояви на дружеството. Естествено с литературния фестивал, тъй като автори, които каним, някои от тях превеждаме и представяме на българската публика. Всъщност те на литературния фестивал по някой път биват пробно представяни и след това, когато видим интереса и се потвърди, издаваме книгите. Това е едната връзка. Другата връзка е, че издаваме автори, които имаме и някои издания на немски език, в превод на немски, българска литература, и това пък са автори номинирани за наградата Елиас Канети, която също се дава тук от общината. Мисля, че последно Рене Карабаш получи наградата Елиас Канети за романа Остайница. Да. И много добри автори, винаги и се гордеем с тези български автори, които получават тази награда. А издателството насочва вниманието си, така да се каже, към три посоки. Основно Нова Европа и естествено Елиас Канети. Сега, наистина, донесла съм няколко от тези книжки, само за да покажа нещо за Елиас Канети и естествено и да обърна внимание към най-новите издания. Това най-новата е Тайно чекмедже, Дарина Шнайдер, една българо-германска авторка. Всъщност един от интересите на издателството е и към български автори в чужбина, които работят, пишат в чужбина и ние ги представители на многоезичието, какъвто е, нали, самия Канети, разбира се. Много ви благодарим за това гостуване. Подарявам тези книги от Елиас Канети на библиотеката и то на вашата библиотека. И то с доброто намерение малко повече да се чете Елиас Канети в България. Ние го издаваме. Тук мога да кажа, че сме издали неговите записки, т.е. всичките до сега излезли записки, които са интересни и много полезни, особено в това наше време, за да могат да послужат по някои пъти като ключ. Сърдечно ви благодарим за този подарък. Благодарим ви. И се надяваме, и същото направихме и подарихме тези книги и на писателите, които бяха номинирани за наградата Елиас Канети. И се надяваме, тук искам да кажа, че може би много хубаво би било, някои от тези носители на наградата го направиха, но ако всеки от тези носители на наградата, когато получи наградата, каже по някакъв начин и някаква връзка, открие някаква връзка между себе си и писателя. Това е по принцип при всички значими награди е така. Човек трябва да открие себе си като носител на дадена награда и в този автор. Възложихме изключително симпатична задача на следващите номинирани. Наистина да помислят за това, докато се готвят за състезанието помежду си. Отново